Здравейте, приятели! В днешното видео ще играем с Яни. Здравей. Днес ще играем с новия клик скин. Може да видите от шопа, само един момент. Шопа наличен е от днес, така че ако ви харесва, отидете го купете. Не го рекламирам клип, но ви го препоръчвам, защото е як. Може да го видите. Да, днес ще играем Reload. Ще се опитаме да направим победа с новия скин на Кликс. С Яни очаквайте още видеа, с Бошката, с Макси очаквайте още видеа. Ако не сте се абонирали, моля абонирайте се, лайкнете видеото, натиснете камбанката и да, благодаря. Сега нека започваме. Човек някакъв визуал ли си клик да ходи така? Ще се никога не го вижда, само сега мога. Не знам. Яни, сега чум ли си по-добре? Да. Окей. Почваме. Ей, маш. Какво? Аз съм много щастлив. Не знам какво Бой, се виж, случи. аз съм много щастлив, че не съм си взел целия бъндъл, виж. Виж му кликата, бе. Па, това е ужасно, наистина. Виж му това кенет, бе. Пораничката. Раничката поне сме и еднакви. кенеста. Ние поне сме еднакви. Това скин венено е. Мънки, бана. Я? Не. Почваме. Хората, абонирайте се за канала, ако искате след време да се случи. Това ми е мечтата, да играем с някой от големите стримери на България, като ShadowKX. Ивчо. Да, знам, че ви се струва невъзможно, но нека да ударим. С Ивчо може ли ге? Да, Ивчо е може. по-близко. Защото ти си още 1000 абонати. Точно. Но натиснете бутона абониране за по-голям шоу. Хора, ние само припомням, ние сме много близко до 50 абоната, значи абонирайте, защото ние бяхме казали, giveaway идват. 50 абоната. Тук всичко да си бе. При мен има човек. Има уискет. Да, той не може да реагира, брат. Сега ти попълно да бе мъл. И те тук. Дай бе. Добре, имам помпичка. Аз нямам все още. Каквото е? Боби. И ще ти направя помп. Каква? Пак става. Дивши. Да, нямам. Чест. Хора, пишете долу в коментарите дали ви харесва Кликс Боби, и ето дали те. бихте си го купили. Коя? Ето. Ама ли само малко пътъна не няма. Ай, тая ще 40. вземе. Аз съм по-добър с тая. Ай. Ходи. Дай заедно. Къде си? Чакай да фигне. Айде, ето тъга. Дай не го. Чакай, дай ще това му взел сега. Взех по стена. Ще му взел, но той е дома. Прецакане. Давай, да. Ооо, това ще е много напрегнато. Има. Има човек, чакай, че ще... Браво, Ян.
хора, Яни ще е за малко. Няма да играе. Аз ще продължа и ще се върна всеки момент. Така ще го пазим и докато се бием. Би трябва да дойде насам. Окей, Яни е сейф. Бит. О, хубавото SMG. Сега мисля да отида към пратката, защото е най-близката от всички. Въпросът е, че някой ще я вземе. Мога цела взема каквото остана. Беше за малко. Окей. Хубав лут. Нищо. Такива добре хора, ще оставим Яни тук, аз ще продължа играта. Слушай се неща като бъгове, извинете, че не играе, но... Там горе кацна човек. Къде? А. Дано да не умра. Само това се надявам. Дет.
Добре. Бърза се. Ало. Остана, човек. Тук колко човека са станали? 10, аз убих тук 6-ма. Нещастие. Охо! Яни. О, идем. Ой, степа. Аз хилвам. Не се би докато аз не се. Окей, хора, почва интересното. По-скоро интересната част. Че да ги личаме. Едно е. На едно е. Мене също. Ето. Чак ще не мога да излеза. Ето тук в къща. Зад мен има. Чакай, че... Не бях където бият. Тук е! Ето го. Нок. Браво. Направо ще използвам. Чакай, не мога дита! Окей. Имаш и Да. хил. Хил имаме такова. Пак е нещо. Много Вземи интересно. бандажка Аз една. даже съм малко, аз пак няма кама, аз съм железен. Ела за малко. Изяше това, за да се бягаш. Ай, бе. Е там вътре един. Изясна един без оръжие. Ой. Какво? Забравих, че не мога да се бухна. Ого. Вей. Да попитай се да седиш до сградата. 7 човека. Как мина през това? Ти тудай главата в халана. И аз се знам. Логика. О. Пате, виж колко ми е тия. Вземи ракетите, да ги гърмиш. Поставят малко хора. Винаги като поставят малко хора, трябва да взимаш такива. Чай, че ще насъра сега. Няма Опитай те. се отидеш на върха на сградата да си най-нахай. Чак само. Чак само. Въпросът е, че там долу, където тебе те убиха, Има два. Да, а там има машина за Ами, хилове. Да, аз на това там това е по-голямо. О, и бях. Не бе, така виждали мога да... Чакай, че си викам, че са Колко гърмиш бизона? тук и пукаш. О, 8. 10. Вече 10. 8 пие. Имам шанс, сега ми е шанс. Ай, да, 8. Сега трябва да играя много... О, фак. Сега трябва да играя много безопасно. Защото може да видите, че няма материал. Взимай си метките на нещо на това. Ами, че ще по-бързо изпитва. 5 човека! Имаш Последният 5-4. човек, че стигнахме до тук. Добре, Който е стигнал до тук, напиши в коментарите хаштаг победа. зависи. Се надяваме. Няма зависи. Виждите, за ние сме най-добрите по-скоро. Нищо ще кажем. Често. Аз съм в зона, бе. Опитай се да ходиш някъде тук към планините. Чакай се. Само за малко не ми говори да помисля. Слушай, материал не беше. Единственият ми шанс хора да оцелее, да отида е там. Отиде там бързо, тише. Ще успееш, те не са там. Разсейвам. Взема. Взимай мат, бързо. Охо, мат, сора. Пи един вик. Пия 2 бива. Чакай. Окей, примерно. Не, ми харесва.
И стата има човек. Интими... такова. Един човек. Едно в едно. Хора, едно в едно. Сега. Я не молят. Като стана така. Хора, в момента. Те напрежението се вдига. Винаги на едно в едно става Чакай, по-голямо. сега, тихо, тихо. Ако ми кажеш къде ще е перфектно. Няма как да кажа, защото не мога да видя. Я едитни некъде, Чакай. където може да се види. Чу. Да, е тук. Той е силен. Точно това мога. Усъм се. 88 има човек. Давай! Не знам! Айде! Браво! Айде! Хора, това е Виктори! Естествено. Естествено. Който тук пише хаштаг победа, каза го. Айде, let's go! Let's Смачкахме ги, go! Смачкахме ги! С най-големия Сте се проблем абонирали беше... за канала. Но, моля, абонирайте се. Благодаря, че изгледахте до тук видеото. И от мен, чао!